Здравейте хора! Днес сме с третия епизод. Да, ако се чудите къде съм, да, това е малка изненада. Знаете ли защо? Защото аз извън камера се опитах да мина малко и минах. Което е уникално, само че тук предстоят вече трудните неща. В четвъртия епизод мисля само да троля хората, да троля. Добре, аз разбира се паднах. За 30 секунди буквално паднах откъдето бях в първия епизод и втория епизод. Просто съм най-големия нуб. Ако го мислите, оставете лайк. И лайкнете заради мен и Мишто. Искаме да стигнем много 30 абоната. 30 абоната в канала. Това е много добре, защото канала е само около един месец. А вече е 20 и нещо абоната. Което е доста добре. Абонирайте се, моля ви. Безплатно е. Безплатно е, казвам ви, безплатно е. Не се плаща. Спокойно. Така, ей, тук искам да ги стреля. Не! Изтролиха ме! Този откъде успя да дойде? Буквално бях на плюс. Аз бях на плюс, защото можеше да ги изтроля. Аз да ги изтроля. Чайте, гледайте. Не. Да. Вече не съм на плюс. Не, всъщност аз идвам на зеленото ниво. Да, вече съм почти на зеленото даже. Да, вече съм в зеленото ниво, така че тук е близко до там, където винаги умирам. Не. Този умря, защото беше на малко кръв. Добре, явно знаем, че вече мога да умираме от кръв. Защото ни губи кръв, така. Да, има хора, които ще тролят там. Има някакви хора с облак. Добре, това беше много добро минаване на това. Добре. Те явно се появяват с облак. Има някакъв като облак. Така. Сега, буквално, не знам как съм толкова слаб, но и тук идваме, аз ти бием шамаре с това. Аре, мъжаки. Жени да. Аз се бием с тебе. Ай, шивах ти шамар. Добре, така, вече идваме в зеленото. А ние винаги умираме към жълтото. Не сме стигали до друг цвят, освен до жълтото. И зеленото и синьото. Защото сме слаби. Аз съм слаб, вие не сте, вие сте егачи и добрите. Аз съм слаб, защото съм само до жълтото вече. 3 епизода се опитвам да го мина. Ма не мога да го мина. Добре. Тук, ей сега, заставам тук. И мисля да троля малко. Чао. Оне. Той не трябваше да го правя, не хора, не. Ето какво става накрая като тролиш. Ето това става като тролиш накрая. Също смисля 5-я епизод да бъде само с тролене. Защото искам да пробвам, че още един 4-ти епизод да видим дали съм най-големия нуб на света и не мога да мина дори една малка част. Или ще бъда добър поне. И ще успея да мина малка част. Защото аз ако стигна до някакъв друг цвят, освен до жълто, зелено и синьо, ще бъде голяма чест за мен. Защото там горе има и лилаво. Но чакайте. Чао. Адиос, амигос. Не. Оп. Не. Yes.